Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Георги Кулаксазов, доколкото успявам да прочета името, се интересува от това дали Red Bull в крайна сметка успяха да доближат вече Мерцедес в всяко едно отношение, имат ли изградени стратегии, които да бъдат на същото ниво. Има и въпрос за действията на Тото Волф и ФИА по време на испанската гран-при с сините знамена. Значи, Red Bull действително се доближиха до Мерцедес в много компоненти. И в техниката, в аеродинамиката категорично, в немалка част от секторите, от пистите, те имат превъзходство. Видяхме това на градските трасета в Монако, в Азербайджан. В класическия тип трасета си мисля, че силите също започват да се изравняват изключително много. Реално Red Bull трябваше да спечелят още първото състезание. В Испания, да речем, обаче вече превъзходството беше по-скоро на страната на Мерцедес. Така че да, има изравняване на силите, има сектори, има участъци, в които Мерцедес продължава да имат своето превъзходство с по-дългото си шаси, с аеродинамиката си, с задвижващата си система. Видяхме в Баку, в крайна сметка, с избрания аеродинамичен пакет, Льюис Хамилтън беше изключително силен и бърз в преминаването на дългата старт-финална права, но след това просто нямаше достатъчно място, пък и Серхио Перес добре се защитаваше при втората DRS зона преди влизането в третия завой. Тъй, че силите в техническо отношение според мене са наистина много-много изравнени. Сега, как от тук насетне ще се развие сезона, кой колко ще инвестира в развитието на автомобила, е големия въпрос тази година в Формула 1 от една страна. От друга страна, битката и в стратегиите, и в боксовете също има своето ключово значение. И тук виждаме, че Red Bull тази година се представя, може би, една стъпка по-добре като цяло. Сега има и при тях спадове и пикове, но като цяло в спиранията в бокса, специално в тази процедура, Мерцедес не случайно започна да прави допълнителни тренировки, защото категорично изостават. Окей, да речем, преминаването на Гасли попречи на излизането на Льюис Хамилтън в Баку. Той загуби много важни 2 секунди, които след това позволиха и на Перес да бъде пред него. Но да речем, в тази сфера те трябва да работят, защото Red Bull правят стопове под 2 секунди. Така че това конкретно действие е пак, може би, в някаква степен в полза на Red Bull. Като стратегия, Мерцедес категорично винаги са били на изключително ниво. Видяхме как спечелиха, примерно, в Испания. Използването на тяхната техника на 100% е от ключово значение. При Red Bull, може би, няма тази сила в избора на варианти, в така, голямата битка на стратегиите, но и тук предстои развитие и ще бъде изключително интересен целият този спорт тази година във всяка една сфера. Значи, ако щете и работа с пилотите, връзка между състезателите, техните екипи и всичко това, което става на пистата, ролята на вторите пилоти ще има значение много голямо в големия двубой, който се очертава, който вече започна между Red Bull и Mercedes тази година. Ще е наистина интересно. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.